Добър вечер, господин президент. Ще има ли среща между вас и премиера Борисов? Среща ще има, когато водената от премиера коалиция разработи ясна и конкретна визия за справянето с корупцията по високите етажи на властта, за прекратяването на катастрофалният срив на инвестициите и за постигане на икономически ръст, който да направи така, че да догоним държавите от Централна и Източна Европа. Нали не очаквате, че ще разговаряме и ще обсъждаме 4-годишната програма на кабинета Борисов 3, която изведе хората на улиците? Господин президент, как ще коментирате в момента процесите в правителството? Кой да остане, кой да си тръгне, върват сондажи и в момента стабилно ли е управлението? Ами, казах много ясно, че не се меся в кухнята на коалициите и на партиите. Господин президент, Корнелия Нинова днес каза, че ще ви потърси за морална подкрепа да подкрепите тяхното предложение за платите на депутатите да бъдат замразени, даже намалени. Вие бихте ли дали такава морална подкрепа? Първо, по отношение на моята заплата, която е обект на коментар от няколко дни, не аз определям заплатата на президента, а Народното събрание. Така че народните представители са в пълното си право да я намалят, както намерят за добре. Що се отнася до увеличаването на заплатите на политически елит, то е оправдано само, ако бъде обвързано с тяхната дейност по отношение на реалното повишаване на благосостоянието на българските граждани. Такива тенденции за сега няма. И още нещо, една от причините според мен българските граждани да бъдат днес по улиците е и това, че те не вярват, че българските политици разчитат само на заплатата си. Българите ще имат достоен живот тогава, когато възпитат своите политици да живеят само от заплатата. Благодаря ви.